Илиян Денев Николов, човекът с непоколебима вяра в силата на изконните традиции, в неизтощимата енергия на сътвореното от народа, в важната роля на фолклора като пазител на националната идентичност. Илиян Денев Николов, човекът, който никога не престана да вярва в своя народ. Илиян Николов е роден на 20 юли 1946 година в Велико Търново. Завършва Висшия машинно-електротехнически институт и Висшия икономически институт в София. 23 годишен става икономически директор на предприятие Деню Георгиев. 10 години работи като преподавател и научен сътрудник в Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Създател на факултета Математика и информатика. Икономически директор на научния институт към завода за запаметяващи устройства, директор на СД Академия към Българската академия на науките, автор и съавтор на над 100 разработки и публикации, сред които книгата «Богатствата на Балкана». От 1994 година е изпълнителен директор на сдружение «Екологична Стара планина». През 1996 година е кандидат за президент на Република България, автор и водещ на телевизионното предаване «Богатствата на България». Последните 16 години от земния си път Илиян Николов отдаде на запазването и популяризирането на фолклорното изкуство. Поколенията ще го запомнят като създателя на Старопланински събор «Балканфолк». Първото издание на събора е открито на 6 май 1998 година пред паметника на династията Асеневци в Велико Търново. За 20 издания на Балкан Фолк изява са имали над 160 000 участници от цяла България и от цял свят. Никъде в Европа няма такова чудо да се събират по 10-15 000 души всяка година и да показват, да демонстрират своята любов към традициите и към корена, както това става в Велико Търново. Сили намира в себе си българския народ да направи това българско чудо. Илиян Николов е вдъхновител и създател на музикални празници Еврофолк, включващи десетки национални и международни фестивали и шампионати, както и на Европейската асоциация на фолклорните фестивали, под чиято егида днес се провеждат над 270 фестивала в Франция, Италия, Англия, Испания, Китай и много други държави. По инициатива на Илиян Николов е одобрена единна оценителна система, която е приложена в световната шампионатна система и в световната ранглиста по фолклор. Илиян Николов е главен продуцент на впечатляваща по обем телевизионна продукция, излъчвана от национални телевизии в България, Япония, Русия, Швеция, Германия, Беларус, Украина, Полша и други. Едно от големите му постижения в отговор на съвременните информационни технологии е интернет-телевизия Еврофолк, която през 2006 година започва да излъчва 24-часова фолклорна програма. Илиян Николов получава признателност за дейността си още при живе. По личната препоръка на кмета на Москва господин Юрий Лужков в Старопланински събор Балкан Фолк два пъти взема участие творческия колектив на Московския държавен историко-етнографски театър, а по решение на общинските власти на едномилионния португалски град Порто, Илиян Николов става носител на почетния знак на град Порто. След кончината на Илиян Николов през 2012 година, 16-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк бе проведено в негова памет. Още същата година в наградната система на музикални празници Еврофолк беше учреден специален диплом на негово име, който получават фолклорни колективи, осъществили на дело приемственост между поколенията. Хубаво, че се учреди такъв диплом на негово име, за да могат хората с дълго време да го запомнят. Благодаря, специално благодаря за наградата. Това е за мен най-високото отличие, което получаваме. Най-високото отличие. Много ви благодаря. Мога да кажа, че това е един от революционерите в организирането на подобни фолклорни форуми. Поклон пред неговия труд, всичко, което е направил. Много голям патриот. Всичко това, което той го направи
за да може България да запази и българите да запазят своята българска идентичност. Познавахме се ние от нашето създаване. Всяка година имаме възможност да участваме и тук, и в другите шампионати, които организират, дори и тези, които са под егидата на Европейската асоциация. Мога да кажа, че той ще бъде винаги жив с това, което остави. Идеята, която създаде този човек, го прави безсмъртен. Памет на Илиан Николов, през 2013 година Еврофолк Академия продуцира двусериен биографичен филм за неговата дейност. През 2014 година инициативен комитет в състав Калоян Николов, Делян Николов, Илиан Илианов Николов, Световната асоциация на фолклорните фестивали, Европейската асоциация на фолклорните фестивали, Европейска народна академия и Балканска народна академия поде подписка за издигането на паметник на големия българин в Велико Търново. В подписката се включиха над 3000 последователи на делото на Илиан Николов и пазители на завещаната от него кауза за съхраняване на фолклорните традиции. Участници в Старопланински събор Балканфолк и Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк Велико Търново. В Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря, в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк и в Световния шампионат по фолклор World Folk, провеждани в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас, Обзор, в Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море, Китен и Приморско и други. Напълно подкрепяме тази инициатива и ще се включим с каквото можем. Ние подписахме подписката. Аз да ви кажа, няколко пъти вече гледа филма за господин Николов. Възхищавам се от този човек. Съжалявам, че не съм го познавала. Включихме се и с удоволствие, защото аз лично познавам Илиан Николов. Неговата книга «Голямото богатство на Балкана». Много е актуална и днеска. И днеска продължават неговите идеи. Който я прочете, мисля, че ще остане много доволен. Разбира се, че един такъв българин, който е направил много за фолклора, трябва да бъде подкрепен. Голям мерак, всички се подписаха. Просто заслужава този човек. Заслужава да има паметник. И да дойдем да му се поклоним. На 21 май 2016 година на алеята на творците до художествена галерия Борис Денев в Велико Търново бе открит паметника на Илиан Николов. Миналата година се подписахме с най-голямо удоволствие за този паметник. Много се радваме, че такъв паметник на такъв човек, радетел на фолклора, ще има. Ние бяхме лични приятели, лека му памет. И даже аз съм един от хората, с които най-напред започнахме да говорим. 96-та година, мисля, че беше за събора, за Балкан Фолк и обсъждахме много неща. И мисля, че той заслужава това. Впечатлен съм. И искам да кажа, че това, което прави Европейската асоциация на фолклорните фестивали и нейният председател Калоян Николов, свързано с фестивалната дейност, е една много важна линия в процеса на запазването на фолклора. Затова днес откриването на паметника на Илиан Николов е значимо събитие. Това е един достоен човек, работил много за съхраняването на световната култура. Камъкът за паметника на Илиан Николов е дарение от Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. Двуметровия монумент е изработен от скулптора Иван Николов в екип с професор Костадин Денев и архитект Лъчезар Лалев. Моят професор Денев, при който съм завършил скулптура, той ми предложи да се взема със задачата, за което много съм благодарен за гласуваното доверие и за възможността да се захвана с една такава отговорна и сериозна задача. Съвместно с архитект Лалев, ние тримата в колектив решавахме първоначално проекта, композицията, основните въпроси. След това се захванах с моделирането на портрета по снимки и най-накрая дойде ред на изпълнението в камък. Врачански камък е приятен за обработка. Най-трудно беше да уловя характера, състоянието, да предам тази емоция, която самия човек носи в себе си, душевността му, вътрешният му свят. Има един
документален филм за неговия живот. Бях изключително впечатлен и развълнуван след като изгледах филма за него. Той е бил изключително деен човек, патриот, родолюбец, с изключителна вяра в народа. Години от живота си той отделя в развитието на фолклорни фестивали, популяризирането на фолклора не само на национално ниво, но и на световно. Бих искал да благодаря на Калоян Николов, който е главен инициатор за издигането на паметник на неговият баща Илиян Николов и на моят професор, на архитект Лалев. Специално за официалната церемония по откриването на паметника на Илиян Николов в Велико Търново пристигна генералният директор на ЮНЕСКО госпожа Ирина Бокова. Сред официалните лица, присъстващи на тържеството, бяха инженер Даниел Панов, кмет на община Велико Търново, и професор доктор Пенчо Пенчев, областен управител на област Велико Търново. Ваше превъзходителство, госпожо Бокова, уважаеми господин Николов, уважаеми гости, днес откриваме паметник на нашия съгражданин Илиян Николов, който преди 20 години създаде Старопланинският събор Балкан Фолк. За мен, за община Велико Търново и за всички жители на старата столица, тази инициатива поражда чувство на гордост, чувство на признателност. С удоволствие приветствам всички, които присъстват на днешното събитие. Благодаря на инициативния комитет и на Калоян Николов за тази организация. Старопланинският събор Балкан Фолк е завещанието, което остави на великотърновци, на целия български народ и на цялата световна общественост неговият създател и вдъхновител Илиян Николов. През годините Балкан Фолк се утвърди като най-мащабното събитие, което съхранява нашата българска идентичност и родова памет и предава на поколенията чувствата на родолюбие, чувствата на национална гордост. Илиян Николов остави завет на всички българи и на всички великотърновци да се съхраняват традициите, обичаите, фолклора, с които се гордеем през целия свят. Само така българското ще прибъде. Уважаеми господин Панов, кмет на община Велико Търново, уважаеми професор Пенчев, областен управител на Велико Търново, уважаеми господин Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали, уважаеми господин заместник ректор, уважаеми участници в това прекрасно тържество, за мен е чест да присъствам на откриването на този паметник на вашият и на българина, на големия българин Илиян Николов, на вашият именит съгражданин, посветил голяма част от своя живот на съхраняването и популяризирането на фолклорното музикално изкуство, с което България се гордее и които, бих казала, са нашият образ пред света. Щастлива съм също така, че имам възможността да приветствам участниците в юбилейния 20-ти Старопланински събор Балкан Фолк, създаден именно от Илиян Николов и който се провежда ежегодно във вашия град. Културно-историческото наследство е основен фактор за съхраняване на националната и културна идентичност и е принос в световната култура. Вече 20 години вашият събор показва разнообразието и изключителното богатство на българското фолклорно наследство, съчетано с, бих казала, уникалната възрожденска атмосфера на този красив български град Велико Търново. Съборът се утвърдил като движение за опазване и популяризиране на българската традиционна култура, позната днес, както ние казваме в ЮНЕСКО, като нематериално културно наследство. Ето защо през 2003 година ЮНЕСКО прие Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство с убеждението, че то е духовното богатство, което всеки народ създава през вековете и предава от поколение на поколение.
Вярвам, и то дълбоко вярвам, че откриването на плоча в памет на вашия съгражданин е един чудесен начин да се засвидетелства уважение и признание за неговата дейност като общественик, отдаден на българския фолклор, положил огромни усилия за неговото популяризиране. Този виден българин, математик, научен деятел, човек с активна гражданска позиция е, разбира се, и уникален търсач на българското. Уникален търсач на това, което ние наричаме българска национална идентичност. И освен това, не трябва да забравяме, че той бе сред инициаторите на идеята Седмото Велико народно събрание да се състои именно тук, във Велико Търново. Аз помня деня, когато тук дойдохме и приехме българската конституция. Аз съм убедена, че паметната плоча на името на Илиян Николов ще припомня на жителите на града всички добри дела, направени от него. И бих казала неговите успехи и достижения, които са успехи и достижения на вашия град, на цяла България, бих казала вече на Европа и на света. Това е нашата почет към един достоен син на Велико Търново, чието име ще остане завинаги свързано с Старопланинския събор Балкан Фолк, с Европейската асоциация на фолклорните фестивали, а сега мога да кажа също и с ЮНЕСКО, организацията на Обединените нации, която има за цел да опазва световното културно наследство. Благодаря ви и желая много успешен и щастлив празник. Извън протокола искам да се обърна към всички участници в Старопланински събор, защото за мен те са най-важните за случващото се тук и най-важните за бъдещето на България. Уважаема госпожо Бокова, уважаеми господин кмете, уважаеми господин областен управител, уважаеми гости, приятели, благодаря ви, че сте тук този ден. Това е един мой празник, защото това е паметника на моя баща. Аз се гордея с него и се надявам и моите внуци също да се гордеят с него. Седем-осем години след началото на Балкан Фолк, когато успяха да участват в фестивала над 15 000 човека от 850 групи и 14 държави. Това ни даде сили. 2007 година заедно с моя баща направихме тази асоциация, Европейска асоциация на фолклорните фестивали, която вече наброява над 270 фестивала. Мога да кажа, че това е най-голямата организация на фолклорни фестивали в Европа. И се надявам да бъдем заедно и в следващите години. Неговата голяма идея да запазваме фолклора и нашата идентичност да бъде в сърцата на всеки. Не само на българите. Най-важното е това в този век на глобализация да запазваме корените си. Благодаря ви от сърце. Пожелавам ви да сте живи и здрави и да подкрепяте това велико дело и неговата основна идея, която дълги години беше в неговия ум и съзнание. Благодаря ви на всички. В рамките на официалното откриване, песен за Илиян Николов изпълни фолклорна група Баба, Дядо и Внуче от село Малево, община Чепеларе. Автор на текста на песента е Гина Кръстанова, секретар на Народно читалище Отец Паисий 1909. Групата изпълнява тази песен при всяко свое участие във форуми от музикални празници Еврофолк. Песен, щом знамето вее, България в нас ще живее. Зад нас е мъдростта на дедите ни, пред нас са очите на децата ни. С крилете на този мотив долетяхме и днес от далечното маличко селце, защото за нас е чест родолюбието да възпламеним и бащино огнище съхраним. Кръвта да заиграе, хей, Илияне, по-българско сърцето да стане. Поклон, господин Илиян Николов.
В края на пребиваването си в Велико Търново, генералният директор на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Бокова, бе удостоена с почетния знак на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Високото отличие и бе връчено лично от президента на асоциацията, господин Калоян Николов. Госпожо Бокова, благодарим ви, че уважихте поканата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали за откриването на паметник на Илиан Николов. Каква беше причината да приемете тази покана? Първо трябва да кажа, че аз би трябвало да благодаря и за поканата, и за тази чест, тъй като това е една голяма фигура. Човек, който е допринесъл много за запазване на фолклора, на националната идентичност и с идеята, че фолклорните фестивали трябва да бъдат в своего рода обединение, че трябва навсякъде да се подкрепи идентичността, културното наследство. Това е една идея, една велика идея, която сподели ЮНЕСКО. Това е смисъла на тези фестивали, които са създавани, на Балкан фолк и на всичко останало, което е инициирал, създал, започнал и оставил като свое наследство също Илиан Николов. Вече сте носител на почетния знак на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Как приемате този приз?
Аз го приемам като една отговорност и като едно уважение също така и чест за ЮНЕСКО, организацията, която ръководя, която е много дълбоко свързана с опазване на това културно наследство, с насърчаване на международното сътрудничество. Европейската асоциация е много добър израз на едно такова сътрудничество, на взаимно опознаване. Мисля, че най-добрият междукултурен диалог в днешно време, това е да опознаваме традицията на другите, това е да заедно да пеем, да танцуваме. И от тази гледна точка ЮНЕСКО се чувства много близко свързана с дейността на Европейската асоциация. Какво ще пожелаете на всички радетели и последователи на делото на Илиан Никол? Аз бих пожелала да имат същия ентусиазъм, да имат същата любов към традицията, не просто да я пазят, да я предават, да я уважават, да уважават своята, да уважават и на другите, защото ние живеем наистина в много бързо променящ се свят, свят, който много лесно може да заличи тези традиции, да ни доведе до някаква, бих казала, еднаквост, и това ще бъде голяма загуба. Нека да пазим тези традиции. Фолклорът. Здрава основа за сегашните поколения и сигурна предпоставка за бъдещо развитие. Цялата дейност на Илиан Николов бе подчинена на силния стремеж да се съхранят традициите и да се предадат на поколенията. Живота, делото и идеала на Илиан Николов намират израз в една любима негова фраза. Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. В името на децата и бъдещето, делото ще продължи.